Моля за тишина! Моля за тишина! Умоляваме ви да си изключите GSM-ите. Концерта се записва, да не пречим на хубавия запис. Здравейте, приятели! Здравейте, почитатели на концерт-рециталите на доктор Вергилий Кръстев! Уважаеми гости! Добре дошли на нашия пореден и много драматичен концерт-рецитал. Той е 54-ти поред от 2001 година. Днес, 27 април 2013 година, говорим на тема «Съкровенни мисли от моя път в школата на учителя Бенса Дуно» и спомените на Олга Славчева. Освен това, ще видите фотоизложба Олга Славчева с учителя и братството на Изгрева и на Рила. Видеоматериал Олга Славчева, учителя и братството на Изгрева и на Рила. Музика, песни на учителя, аранжимент на Филип Стоицев с участието на Надежда Няголова Цигулка. Започва първата част на концерта на тема «Цялото небе се радва, че ти идваш». Олга Славчева е родена в град Трън през 1895 година, на 8 март. За всеки човек е строго определено кога трябва да се срещне със своя ръководител и учител. Тя го търси навсякъде и накрая пристига съвсем случайно в дома на Петко Гумнеров, където живее Петър Дънов. Олга разказва. Влизам в двора на улица Опалченска, 66. Множество мъже и жени. Песента се прекъсва. Тишина. След малко чува се тих глас. Някой говори. Влизам в стаята, пълно с хора, седнали на столовете. Познах го. Сядам и гледам този човек. Това е човекът, когото диря. И сълзи, сълзи обилни текат по бузите ми. Той е и никой друг. Той е същият. Той отговаря на сърцето ми. Той, човекът, излиза на двора, целуват му ръка. Приближавам се с бавни стъпки. Гледам го. Познат. Къде съм го виждала? И гласно произнасям пред него. Вие сте ми много познат, като че ли някога отдавна съм ви срещала. Той ме гледа. Струва ми се... Да, строго ме погледна. Да, каза тихо човекът, познаваме се. На следващия ден пак съм при него. Сега целувам ръката му. Обсипваме със сълзи. Казвам, плача от радост. Цяла съм в радостен потрес, че ви срещнах. Изправен до мен, гледа ме и казва, цялото небе се радва, че ти идваш. След себе си чух, Бог да те благослови. Човекът бе учителят Дънов, а денят и годината е 20 април 1916 година. Аз бях на 21 години. Сама го намерих, сама го открих, сама го познах, че това бе човекът, когото познавам от вечността. За него бях дошла на този свят. Аз съм пред учителя и той ме пита, ще си ходим ли по празниците? Не, защото последния път, когато ходих, мама строго ми заръча,
Ако не се оженя, хич да не отивам при нея. Той каза: кажи, че в света иде голям потоп. Всички трябва да се качим по високите места. А когато той мине, тогава ще слезнем, градини ще правим и къщи ще строим. Никой не искаше да слуша. Ушите им бяха запушени, очите им бяха затворени и тъмнината ги покриваше. Следва песента „Напред да ходим“. Спасителят. Годината е 1916. Европейската война бушува. А тук, в Цариброд, очакват да им дойде Великден. А у дома майка ми взе книгите, които чета, и ги захвърли в оджака, и те изгоряха. Тя крещи, свива и умрук, хваща ме за гушата, иска да ме удуши. От теб нищо няма да излезе. Време ти е да се ожениш и да ми се махнеш и да не те гледам. Твоите връснички вече имат по две деца и се возят в файтони. Аз падам на земята. Ураганът, който се изля върху мен, той ме смаза с думи и умруци. И взех решение да я напусна. И така пристигнах в София. Но зимата на 1918 година отидох отново у дома. Питаха учителя: защо косите ми са посивели? Отговори им: слона я попарила. А каква омраза в къщи! Не може да се диша. Надвивам с работа. Пера, мия, мета, нося вода от градската чешма. Никаква благодарност. Отнемат ми даже завивката, за да замръзна и за да умра. Нанасят ми побой, а майка ми ме замерва с камък. Втория мъж на майка ми е комарджия. Проиграва пендарите на маминия нанис. Обвиняват мене. И почва се го жесток бой. Викам: защо не попиташ мъжа си? Офицерът става и ми удря такава войнишка плесница, че аз падам на земята. Мога само да лазя на четири крак. Влизам в студената си килия и умирам. Моля се, смили се над мене, Господи. Смазана съм телом и духом. Изведнъж ме залива мека светлина. Нещо ме изправя на нозе. Въздухът става мек и топъл. Чувам, че някой ми говори: тук съм, не бой се. Мразът се стопява и стотици топли лъчи ме изпълват с блаженство. Лягам върху студения и твърд сламеник. Гласът ми говори: не се свивай, отпусни тялото си и заспи. Събуждам се сутринта затоплена и бодра. Бях спасена. Разбрах, че и беше гласа. Той бе на учителя Дънов. А моите ближни се очудиха, че съм още жива. Смятаха, че съм замръзнала и умряла. Нали знаете, че врагове на човека са неговите домашни и роднини?
но оживях, за да свидетелствам за силата Господня и Духът Божий. Следва песента «Любовта е извор». Възмездието за разтурения събор 1915 година. От протоколите на съборите се вижда, че съборът в град Търново е от 4 до 8 август 1915 година. На 8 август в събота извикват учителя Дънов и съобщават, че местното комендантство на града, в предвид, че в страната е обявено военно положение, обявява, че събрания и събори се забраняват и разтурят. И наредили да напуснем града. Вечерта в 9 часа, учителят и няколко приятели, като отивали в града, били арестувани и освободени в 12 часа през нощта. Наредено е учителят трябва да напусне на 9 август в неделя. Същия ден всички напуснаха. Военен комендант тогава е полковник Стойко Радойков. А това става по внушение на митрополит Йосиф Търновски, най-злият враг срещу учителя Дънов. На снимката го виждате на преден план с калимявката. И ето, съобщават, че митрополит Йосиф е умрял внезапно. Изложен бил на показ в църквата. И Олга Славчева отива да го види. Да види откъде излиза тази омраза, тази клевета, тия лъжи срещу учителя. Не видяла нищо. Но написва впечатленията си в една тетрадка. И толкова. Отива при учителя. А той казва да прочете написаното от нея в тетрадката за владиката. И тя чете. Ти, служител Божий, как смееш да гониш Божия пратеник? Как дръзваш, нищожни? Ето, живота ти свършва до тук и ще бъдеш забравен и никой няма да си спомне за теб. А той, светлият учител, вовек ще пребъде в нашите сърца. Целувам му ръка и си тръгвам. Чувам му гласа. Бог да те благослови. Полковник Стойко Радойков, който забрани събора на учителя Дънов, загива на 16 април 1925 година при атентата на църквата Света Неделя. Виждате снимки архивни на църквата, разрушената църква от тези години. Жена му също е ранена и умира няколко дни след това от раните си.
а дъщеря им Ангелина е омъжена за Любомир Лулчев. И тя пък бива убита от слугинята си, за да я обере злато, бижута. Съдбата разполага с живота им и прошка няма. Стойко Радойков загива като генерал, но не на бойното поле, където загинаха храбреците на България. Търновският митрополит Йосиф е началник на военното духовенство при главната квартира през войната 1915-18 година. На една публикувана снимка го виждаме качен на държавен автомобил, държи чаша, вино в ръка и произнася реч пред офицерите и войниците от 27-ми пехотен Чепински полк на фронта южно от град Прилеп. Снимката е уникална. Малко е размазана, но се вижда, защото от вестник сме я качили. Неясна е, но все пак личи как държи чаша във вино в ръка и произнася реч. Служителят на Святата Православна Църква насърчава кръвопролитията между хората и вика «Убий!». Впоследствие същия полк се разбунтува. Делото, заведено срещу обвиняемите в този полк, било насрочено за разглеждане от Преспанския полеви военен съд. Това става тъкмо в момента при пробива на Добро поле и България губи войната чрез втора национална катастрофа. Защо народът е част от възмездието? Тези врагове са родени чрез него и затова народът трябва да плаща. Следва песента «Духът Божий». Стоян Михайловски срещу учителя. Олга Славчева е вече поетеса. По онова време, като виден публицист, поет и писател, се подвизаваше Стоян Михайловски. А Олга се вредила при него да взима уроци, за да й открие тайната на стихотворението и стихоплетството. А сега е интересно да отбележим, че този, който я посъветвал да отиде при Стоян Михайловски, е бил лично учителят Дънов. А един познат я завежда от тях. Олга, като прилежна ученичка,
посещава редовно дома на Михайловски в уречените дни и часове. Но веднъж се случило така, че когато била на урок, при него дошъл един ненадеен посетител. Нямало как. Олга останала в стаята и, за да не пречи на разговора, застанала зад една от завесите. Тогава е било прието, че когато стаята е голяма, между нея и хола да се прегради с завеса, дълга кадифена завеса. През това време ненадейният посетител започнал да говори срещу учителя Дънов. От разговора се разбрало, че е изпратен от Светия Синод на църквата, като му носил известна сума, за да му се заплати да говори и да пише срещу учителя. Олга чула и разбрала, че онзи е оставил голяма сума пари на масата. И в следващите броеве на един от софийските вестници започнали да излизат гневни статии от талантливото му перо срещу учителя. Държал е даже публична сказка във военния клуб срещу учителя. Олга занася един от тези вестници на учителя и разказва всичко, каквото е видяла и чула. Учителят се усмихнал и казал: смелост, смелост, те всички ще си научат урока. Европейската война бушува. България е на страната на Германия. Виждате уникални, автентични кадри от Европейската война. Всички и всичко е срещу учителя, за да го спрат. Европейската война за това е запалиха, за да му се попречи. А според учителя Дънов, злият гений на Европа бе изпратен в България в лицето на цар Фердинанд, за да разруши България чрез две национални катастрофи и да попречи на учителя и на Бялото братство. А синът му, цар Борис III, я вкара в трета национална катастрофа. Следва песента за небесния цар. Вземане, даване. Като взела няколко урока по стихоплетство при писателя Стоян Михайловски, от дума на дума Олга Славчева разбрала, че те търсят домашна помощница, която на времето се наричаше с една хубава българска дума слугиня. В София тогава имаше специален пазар, където младите селенки от софийските села идваха в града, придружавани от майките и бащите си. Вижте уникалния пазар на снимката. А пък градските госпожи ги избираха за слугини. Оглеждаха ги от всички страни.
Така селяните цанеха дъщерите си и те ставаха градски слугини. И в този дом също се търси слугиня. Но не искат селско момиче, което е просто и неуко, а някоя образована да разбира от всякакви думи и да изпълнява всякакви заповеди на господарката си, дори и когато са помислени от нея без да са изказани. Когато научава това, Олга Славчева решава да се предложи като слугиня при тях. Госпожата се съгласила, но Стоян Михайловски решил да я разпита. Откъде идва, какво учи, с кого дружи, с кого се среща. И Олга, след като изрежда всичко, накрая казва, че е от обществото на Петър Дънов. Писателят се изненадва, озверява се срещу Дънов и я изпъжда с думите. Аз не искам да имам взимане даване с хората на Дънов. Олга отива и споделя с учителя. Е, както той не иска да има взимане даване с нас, и ние не искаме да имаме взимане даване с него. Сега проследете как се развива съдбата на писателя. Той беше писател, трибун, журналист с огнено перо. Обаче след този случай изведнъж всички го забравят и завесата на забравата пада върху него. Умира сам, изоставен от всички. Тогава се питаха, защо това се случи? Ние знаехме причината и днес я разказваме, за да се знае и помни. Това е за другите, които ще дойдат след нас. Бог поругаем не бива. Това е законът Божий. Следва песента «Денят иде». Защитата. Олга Славчева не се отказала и решила да си намери учител като начинаеща поетеса. Отива при Иван Вазов, който е имал кръжок от няколко начинаещи поети. Тя взима папката със стиховете си и отива при поета. Той се зарадвал и наредил на икономката си от град Сопот да я пуска винаги при него. Поръчал кафе, седнали на плетените столове в неговата гостна. Подканва я да чете от стиховете си. Те се редят едно след друго. Той слуша, дава някои съвети. После запитва, при сигурни ли хора живее и дали има закрила от някого. И казва, добре би било тук, в този голям град, да имате сигурен приятел, годеник, или да влезнете в някое религиозно общество. Аз съм от обществото на Петър Дънов. Иван Вазов е погледнал, усмихнал се и казал, отлично, там е вашето място. Попаднала си там, където трябва. Между добри хора си попаднала. И аз ходя да слушам господин Дънов.
Подари ми негова стихосбирка, юлска китка. Отивам и разказвам на учителя как Иван Вазов го е защитил. А учителя казва: когато дойде време, и ние ще го защитим. След 9 септември 1944 година, когато комунистите дойдоха на власт, имаше едно политическо течение, което обвини поета Иван Вазов, че е буржуазен поет и писател, и искаха да го изхвърлят от българската литература. Но се намериха други, които го защитиха и го обявиха за народен поет и писател. А на времето, когато бяха решили да му честват годишнината по времето на Александър Стамболийски, бе казал: доживях времето, когато българите искат да ме честват. Може би точно в този вид, който виждате, той е изрекал тези думи. Но доживяй да бъде защитен от учителя. И днес той е такъв. И утре ще бъде такъв. Учителят удържа на обещанието си. И Иван Вазов бе защитен на време. След като написа епопея на забравените, приятелите запитаха учителя на какво се дължи това необикновено явление, поетично явление. Отговори им, че Иван Вазов може да се свързва с духовните ръководители на тези личности и те лично му диктуват. В това се състои силата на стихотворенията му. Следва «Сине мой». Thank you.
испанската болест. В края на Европейската война през 1918 година избухна испанската болест. Особено тежко протече през есента, когато България загуби войната след пробива на Добро поле на 14 септември 1918 година. По бойните полета загинаха хиляди войници. Хиляди останаха сакати, инвалиди. Онези, които останаха живи, бяха пометени от испанската болест. Това беше един смъртоносен грип. Онези, които се бяха промъкнали през войната живи, то испанската болест ги докопа, свлече ги и ги погреба. Есента на 1918 година Олга Славчева се разболява от испанската болест. Болестта я тръшва на легло и един неен роднина решил да я закара в Цари Брод при майка й, за да умре там и там да я погребат. Пътували с влак и едвам я закарал полужива. Нейното състояние толкова се влошило, че вече й приготвили дрехи за умирачка. Помолва сестра си да напише прощално писмо на учителя, че е на смъртно легло. Писмото е изпратено, а тя започнала да повръща кръв от възпаления дроб. Казва си: умирам, но за Тебе, Господи, още не съм живяла. Искам за Теб да живея и на Тебе да служа. По едно време, както е била сама в стаята, изведнъж усеща някаква светла вълна. Влиза в стаята, минава през нея, влиза в нея и й дава прилив на живот. Тя е в едно необикновено състояние. Пада на пода, близките я вдигат на леглото. А състоянието е предизвикано от онази светлина и сила, която влезла в стаята. Майка и сестра й искали да я облекат в дрехите за умирачка. Но тя казала: аз няма да умра. Аз ще живея. На следващия ден пощата донася писмо от учителя. В него пише: душата е по-силна от смъртта, а вярата твори чудеса. Там, гдето духът действа, всичко се урежда. Постепенно се възстановява, завръща се в София, среща се с учителя, целува му ръка. А той казва: добре дошла. Така оживява, за да може да живее за Господ и на Него да служи. Следва песента „Сърдечен зов“. Раницата. След разгрома на България през Европейската война и нейната капитулация чрез Ньойския договор, тя загуби Цариброд и Босилеград, които са територии с българско население. Те останаха в Югославия. През 1921 година майка й се разболява. Олга прави постъпки, получава открит лист за посещение в Цариброд. На тръгване отива при учителя и му съобщава, че ще посети Цариброд за една седмица,
около великденските празници. Учителю, вие говорите в беседите си, че в новата култура, която иде, волът доброволно ще иде при господаря си, ще го впрегне в колата си, също и да иде на нивата и там отново да го впрегнат в ралото, за да изоре нивата. Ето, аз сега сама идвам при вас и моля да ми кажете какво мога да занеса и какво мога да направя за моите братя българи оттатък границата. Учителят, без да говори, слага на масата една раница, напълва я с томчета беседи, посочва с пръст да я сложи на гърба си и прави жест, че може да тръгва. И Олга с раницата на гръб се качва на влака. Слиза на Царибродската гара. Жената на митницата я преглежда в една стая. А е забранено лист от българска литература да се пренася в Цариброд. Сърбите се стремят да асимилират това население. Олга Славчева я претърсват именно за това. Служителката изглежда раницата, поглежда я и казва: «Иди кот матер!» А това е някаква сръбска псовня, означаваща иди на майната си. И я изгонва. Олга взима раницата си и я занася у дома. Там я посрещат българите, ожаднели за българско четмо и писмо. Раницата на учителя преминава през границата. Така словото на учителя ще премине по същия начин по целия свят. Амин. Българите трябва да приложат словото на учителя в живота си, а чужденците ще дойдат в България да учат български, за да могат да се докоснат до словото. Учете български, за да четете словото на Бога в оригинал. Следва марш на светлите сили. Thank you.
Представяме ви поредицата Изгревът от том 1 до том 26. Новината на този концерт е, че днес ви представяме новия 26 том, който е за Олга Славчева. И целият този текст, който чухте, и други случки с нея може да намерите в 26 том с по-големи подробности. По време на антракта може да разгледате подробно изложбата, състояща се от 60 снимки с Олга Славчева, както и снимки с учителя и братството на събора 1926 и 27 година. Общо 140 снимки. Благодарим на всички, които ни съдействаха със своята лепта чрез малката кутия тук пред мен. За организацията на настоящия концерт, онези, които могат и желаят да помогнат за следващия концерт, да заповядат пред кутията. Следва пауза от 30 минути, за да може подробно да разгледате изложбата и да се свържете с душите на всички, които са участвали в школата. А поредицата Изгревът от 26 тома е пътят на школата. Чипава, крайката, езера. Ето го тук. Ето го пред палатката. Нали? Ето сега тая едно. Ти са много хубави снимки. Виждаш ли? Тук е, ето го лагера. Ето. И там скалата детна. Да, сега това са за този концерт са направени 30 картона по 4 снимки, 120 снимки, още 4, 160 снимки. 3 месеца рък. Учител каза за нея, ти сега създаваш новата българска поезия. И сега в момента се набира нейната поезия, съм казал. Нещо невероятна работа. Сега, например, в там ще е в том, как описва изкурзите учител, как описва. Такъв език няма в България, бе. Това е нещо, бе. Вижте на работа. Аз така не мога да говоря, аз така не мога да мисля, бе. Що е сега? Отворени центрове за гори. Отворени центрове за гори. И там дава тя за съдител. И учител, когато учител на... Като учител ви каже, един от вас се качи на слънцето. А след това, тя в момента набира на друг, но трябва пак отиват на лунати. За гурните жители, еди кому. Това е много голяма работа. Това е голяма концепция. Първо ще излезе, тогава е един атом, и след това ще дойде време, когато ще правим концерт на едно поезие. Това може да се направи. Абе, там е всичко една пръсърдита. Това е публикувано в 26-то. Там пише. Thank you.
Ето тук три усмихнати госпожи. На нашата приятелка София, която в момента е в Америка, предаваме специални поздрави от нейните приятели.